Благодаря, госпожо Председател. Уважаеми народни представители, В началото искам да се присъединя към думите на господин Христо Иванов за обединение около това да търсим общото, а не да търсим различията в проекта. Държа да отбележа, че този проект е основан на идеите на три отделни парламентарни групи, които имаме свои проекти, които ги представиха. Благодаря, госпожо Председател. Уважаеми народни представители, в началото искам да се присъединя към думите на господин Христо Иванов за конструктивизъм и за обединение около това да търсим общото, а не да търсим различията в проекта. Държа да отбележа, че този проект е основан на идеите на три отделни парламентарни групи, които имаме свои проекти, които ги представиха назад в годините. Парламентарната група на Движението за права и свободи представи своя проект месец февруари 2022 година в рамките на 48-то Народно събрание. Представихме на всички парламентарни групи с предложение да получим подписи от тях. Това не стана и нашия проект не успя да постъпи в Деловодството на Народното събрание. Този наш проект беше съставен именно след многобройни срещи с нашите избиратели, след обществения отзвук. Възможност през последните няколко години често да се виждаме с нашите избиратели и една от темите беше съдебната реформа. Кога ще реформираме съдебната система така, че тя заработи? Именно за това внесохме нашия проект. Нашия проект беше доста по-кратък и беше концентриран основно върху предложение в глава 6 от Конституцията на Република България, изменения в механизмите за функциониране на съдебната система. Смятаме, че тези предложения по никакъв начин не променят начина на функциониране и разделение на властите и са изцяло от компетенциите на обикновено Народно събрание. Един от критериите да намалим обхвата на предложенията беше именно този, да не навлезем в изключителната компетентност на Велико Народно събрание. Основното окончателно разделяне на двете колегии, защото чуха се в днешния дебат думи, че разпърчетосваме Висшия съдебен съвет, разделяме го. Сигурен съм, че колегите, които казват това, прекрасно познават разпоредбите на член 130А и знаят, че и в момента двете колегии на Висшия съдебен съвет са си разделени и в голяма степен близо 90% от решенията ги вземат самостоятелно от двете отделни колегии. Какви решения взема пленума? Това са предложенията до държавния глава за избор на така наречените трима големи в съдебната власт, другите са организационни имуществени въпроси и правилата за кариерно израстване на магистратите. Всичко друго и по сегашните действащи разпоредби се вземат самостоятелно в двете колегии, защото съгласете се, че е възможно да настъпят хипотези, когато съдии се намесват в избора на прокурор или пък прокурори се намесват в избора на съдии. Това не е разпърчетосване, не е капсулиране, това е даване на по-голяма автономия и самоуправление на двете колегии. Искам да поздравя господин Чолаков за изключително добрия доклад като структура и подредба. Чухме, че има много критики. Да, така е. Трябва да има критики, защото преди демократичните промени сме се нагледали на много доклади, които завършиха с бурни ръкопляскания и нито една критика. Но от това държавата не работеше толкова добре. Така че, когато се променя една система,
Когато се нанасят промени в тази система, трябва да се вземат под внимание и критиките от самата система. Това ние го заявихме още при подписване на този проект. И разбира се, сме съгласни с част от критиките на представителите на съдебната система и ще се съобразим с тях. Основателни са голяма част от критиките и на научната общност. Да, и много внимателно ще прецизираме онези текстове, за които има съмнение, че навлизат компетенциите на Великото народно събрание. От друга страна, има някои спорни предложения, за които при внасяне Движението за права и свободи изрично посочи, че ще ги прецизира или няма да ги подкрепи. Така че тук търсим общото, а не това, което не разделя. И с радост бихме приели критики и от опозицията и защо да не включим и техни предложения в проекта за второ четене. Това, което на пръв поглед изглежда безспорно от всички становища, от всички вносители, това е въвеждането на механизма на индивидуалната конституционна жалба. Това звучи така добре, обаче като се стигне до механизма за прилагането вече на този механизъм, възникват споровете. Как ще функционира с тази разпоредба самия Конституционен съд и какъв филтър или какви механизми за допустимост на конституционната жалба ще бъдат изградени. Мисля, че тук в тези детайли се крие дявола. Ние в нашия проект предложихме механизъм, който изцяло изчерпва вътрешно съдебния контрол преди конституционната жалба да постъпи в Конституционния съд. И така един жалбоподател, който е страна в евентуален съдебен процес, когато негова жалба за противоконституционност е отклонена на две инстанции, на трета инстанция задължително преди произнасяне на състава неговата жалба ще се гледа от Конституционния съд. Трябва да помислим и дали бихме осигурили възможност и на юридически лица да са страна по такова производство пред Конституционния съд, защото има хипотези и на накърняване на права на юридически лица, които имат трябва да имат тази възможност. В заключение искам да завърша с едни думи, които като че ли са насочени към основната цел на този проект. Казал ги е години назад Питагор. Той казва, че да свеждането на множеството към единното е първоосновата на красотата. Така че от нас зависи дали ще направим красив и годен проект или не. Благодаря. Благодаря ви, господин Хамид. Има ли реплики към изказването на господин Хамид?